да следим ситуацията. Сега, след взрива на газ станция в Румъния, при който загинаха двама души и близо 60 пострадаха с тежки изгаряния в страната, започнаха масови проверки по бензиностанции и газ станции. Какви са мерките за сигурност по обектите у нас и спазват ли се те? С този въпрос отиваме към Биляна Борисова. Добро утро, Биляна. Добро утро от една от бензиностанциите в Монтана. Към Ангел Димитров, собственик на бензиностанцията, ми е въпроса. Как се осигурява безопасността на бензиностанциите и газ станциите у нас? Добро утро на всички, които ни гледат. Започва се с най-елементарното нещо. При всяка смяна, на която застъпват работниците, правят един визуален оглед, най-вече на газовите съоръжения, защото там опасността е най-голяма. Знаете, че пропан-бутан е с една много специфична миризма, а евентуално при някакъв теч е нормално той да се усети. И тогава вече да се предприемат някакви действия за обезопасяването на обекта. Читам, че над 2000 газостанции, бих казал, в България. До сега сериозни инциденти почти не са случвали. Най-опасно, разбира се, когато има разтоварни дейности, да не се получи някакво изтичане. Иначе при нормална работа имали сме инциденти, даже клиент си тръгна с пистолета в закачен на колата. Откъсна го, разбира се, но така са изградени системите, че те имат обратни клапани, защитени са по всякакъв начин от такова неволно изтичане. Така че нещата не са толкова сложни за проследяване и за контрол. Отделно ежегодно минаваме на технически контролен преглед, който е задължителен и най-вече за газовите съоръжения. Пак казвам, там държавата ли го усвоява? Там е най-опасно, да. Метеорологичен контрол. Подаваме си заявления за последващи проверки и се извършат тези огледи. На 4 години се извършват и изпитания на самите резервуари. И те са много сериозно изградени съоръжения с много дебели и здрави стени и държат на повече от два пъти от работното налягане, което се използва при работа с газовите съоръжения. Да, обаче сме и виждали преди години забранено е да се налива в бутилки гориво или в да се пълнят газови бутилки на газ станции. Това държавата следи? Ами, по принцип да. Има си контролни органи, които следят за това нещо и опасно е, защото няма как при зареждане на една бутилка от колонката, която е за автомобилни газови уредби, ти да проконтролираш какво налягане ще се задържа в самата бутилка. И оттам идва опасността. Защото идват бутилки, които не знаеш технически издържани ли са, минали ли са някакви проверки. И оттам може да създаде вече по-сериозна опасност от изтичане на газ. И бих казал, че не е толкова опасно, защото трудно би се създала такава концентрация и наситеност с газ, която да предизвика нещо по-сериозно, но все пак. И затова аз, при мен има изрична забрана, бутилки не се зареждат. Да говорим и за цените. Поглеждам към дизел и бензина на една и съща цена. При вас на къде вървят? Ами, както си споделихме и при предишното ни виждане, нещата не са много оптимистични. Аз отново ще кажа, че в момента малко изкуствено се задържат цените на дребно на тези нива. И считам, че те просто по естествен път порядъка на още 3-4% ще има увеличение на цената на дребно. Ако не се случат, разбира се, някакви по-извънредни неща с евентуално отново голямо покачване на цената на суровия петрол и оттам евентуално и нови поскъпвания. Но читам, че в едно 8-10 стотинки още цената неминуемо ще върви нагоре. Имате ли готовност в бранша, ако държавата въведе отново отстъпки за хората, които зареждат, и вие да започнете да
имате в предвид държавата да се намеси. А това разбира се винаги. Да, да, това разбира се винаги. Възможно има ли подобно нещо, ако се бъде създадена организация, по никакъв начин ние няма да откажем да даваме това нещо на хората, стига държавата да вземе такова решение. 3 лева. Има ли, може ли да направите прогноза? Би ли стигнало горивото след месец-два? Надявам се не, но дали ще бъде 2,90 или 3 лева разликата. Започва да се усеща по джобовете на хората неминуемо. Добре, благодаря ви за цените и безопасността си. Говорихме тук от бензиностанция в Монтана.